Синджента е предпочитаният партньор на Свободно кооперативно сдружение в село Добрич, община Димитровград. Тук по традиция сеят сортовете пшеница на Синджента и прилагат растително-защитните схеми, които са доказали своята ефективност. Тази година новостите са при ечемика. 2 хибрида, отглеждани по технологията Хайвидо. Отлично се представиха и 4-те сорта пшеница на Синджента. Нека чуем какви са качествата им и какво показа кантара в деня на деможътвата. Намираме се на полето в село Добрич, Димитровградска община, на площите на СКС Добрич. Днес тук направихме демонстративна жътва на нашите сортове пшеница и двата хибрида ечемик. Може би за всички ще е интересно първо да съобщат добивите и след това ще навлеза в малко по-големи детайли относно технологията и какво е правено на полето. Започвам с нашия сорт Болония, който е с високи хлебопекарни качества. Добива от Болония пожънат днес е 737 кг с 13,5 влага и 81 хектолитър. Мойсън, един високодобивен, както и резултатите показват, сорт на Синджента, днес тук даде 798 кг с 13,3 влага и 81,1 хектолитър. Инженио, сорт, който така е доста познат, тук даде добив от 789 кг на 13,5 влага и 79 хектолитър. Последния сорт на Синджента, който пожънахме, който ще бъде на нашия пазар 2017-2018 година, даде ни чудесни добиви. Това е Фаладо. Добивите от него наистина са впечатляващи: 875 кг с 13,2 влага и 80 хектолитър. Може би ще е интересно на производителите и иновацията, която Синджента предлага на българския пазар. Това е хибридният ечемик. Хибридният ечемик, тук на това поле имаше заложени два от хибридите – Текту и Жалон. Жалон ще е хибрида, който ще бъде наличен тази година на нашия пазар. Нашата технология е Хайвидо. Хайвидо е цялостна технология за отглеждане на хибридния ечемик, за която ще ви запозная малко по-късно, но нека заостря вниманието ви с добивите, които получихме днес на това поле. От Жалон получихме 848 кг на 10,3 влага. Хектолитъра от него е 60. Текту, който следващата година 2017-2018 ще бъде на нашия пазар, даде добив от 894 кг на 10,3 влага и 60 хектолитър. Сега ще ви запозная с технологията Хайвидо, разработена от Синджента. Това е цялостна технология, която включва семена, хибридни семена ечемик и растителната защита. Хайвидо или хибридния ечемик се сее с много ниска сеитбена норма. 200 семена на квадратен метър. Може би ще е интересно защо 200 семена. Като всеки един хибрид, в него е заложен много буен растеж и добро вкореняване. Хибридният ечемик брати изключително силно, много добре презимува. Може да се разчита на 7 до 8 абсолютно изравнени братя. Класът е много по-голям. Флаговия лист е до 3 пъти по-голям от този на конвенционалния ечемик. Особеността в силното братение и буйния растеж предразполага използването на растежен регулатор. Ето защо тази година, паралелно с семената хибриден ечемик, Синджента пуска на българския пазар растежен регулатор Modus Evo. Приложението на Modus Evo е в първо коляно, така че да може да се ограничи вегетативния растеж, да се засили генеративната способност на ечемика, а в същото време
посевите да останат прави. Знаете, в последните години доста голяма част от ечемика след тези пролетни бури полегна. При хайвидо наблюдаваме го вече 3 години, защото Синджента иска да е убедена, че това, което пуска на българския пазар е адаптирано за нашите условия. Технологията е нагласена така, че производителът да може да разчита на технология, изпитана във времето и при различни условия. Не сме наблюдавали през последните 3 години полегнали ечемици там, където е използван Модус-Ево. Хибридният ечемик, както вече споменах, го наблюдаваме 3 години. Относно презимуването не сме наблюдавали проблеми, няма измръзване от хибриден ечемик. Технологията хайвидо, а и не само за отглеждане на пшеница, беше приложена изцяло тук на това поле. Като технология беше приложен хербицид Аксиал, противошироколистен линтур. Първото фунгицидно пръскане беше направено с Артея, а второто в фаза флагов лист с Амистар Екстра. Тук на това поле двукратно беше приложен и листен тор, Воксал Макромикс. По-рано тази година на това поле Синджента организира открит ден за представяне на сортовите и хибридите, както и растителната защита. Водещи производители от района се убедиха и видяха наживо как работи технологията, цялостната растително-защитната технология върху сортовете на Синджента. Показаните резултати тук на това поле не са изключение от общо това, което се наблюдава в района по наши опитни полета. Хайвидо дава високи резултати. Ако мога да обобща разликата между хайвидо, хибридния ечемик и конвенционалните са от порядъка между 100 и 200-250 кг в полза на хибридния ечемик.